И България е сред държавите, които са за въвеждането на вакцинационен паспорт. Темата се обсъжда от евролидерите днес. На този фон Израел проведе първи концерт на открито, но само за вакцинирана публика. Започваме. Спират зелените коридори, наличните ваксини свършиха. За сега AstraZeneca ще достави по-малко от половината от обещаните ваксини. Уважаеми представители на AstraZeneca, нито имаме нужда от вашата учтивост и вежливост. Имаме нужда от ваксини. Какво ще стане с масовата имунизация и с втората доза на вече ваксинираните? Националната агенция по приходите предупреждава, интернет продажбите и сделките с коли вече влизат в данъчната ни декларация. При какви условия дължим и данък? Кметът на Годеч, обвинен като ръководител на престъпна група за точене на евро и държавни фондове. Армията в Армения поиска оставка на правителството. Премиерът Пашинян го нарече военен преврат. Протест и контрапротест в центъра на Ереван. Първа панорамна снимка на Марс. Мисията на НАСА търси там следи от живот. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосиф. Добър вечер. Страната ни може да получи едва 40% от очакваното до този момент количество ваксини на AstraZeneca. Фирмата на този етап няма да достави договорените дози, обяви здравния министър Костадин Ангелов по време на редовния брифинг на оперативния щаб. Заради липсата на ваксини, зелените коридори за свободно вакциниране на желаещи спират само няколко дни след като бяха организирани. Неприятна изненада. Така здравният министър окачестви поредната забавена доставка на оксфордската ваксина. До сега сме получили с над 300 000 дози, по-малко от обещаното. На 15 февруари бяхме информирани, че до края на месец февруари България предстои да получи две доставки съответно от 87 000 и 54 000 дози. Всъщност разбираме, че в страната ни няма да постъпи нито една от тези доставки. Вчера станало ясно, че на 1 март евентуално ще получи малко над 52 000 дози, вместо очакваните над 140 000. Премиерът Бойко Борисов обяви, че ще постави проблема пред членовете на Европейския съвет. Когато трябваше да даваме милионите, ние ги давахме точно по разписание на минутата. А сега, когато трябва най-големите компании да си спазват договорите, се мотаят и по този начин поставят под риск вакцинационните ни планове. И затова до вечера ще го поставят това вече за пореден път, защото напомням, че договорите се изготвяха, преговорите се водиха изцяло и само и лично от Европейската комисия. Правиме всичко необходимо и се надявам и комисията много по-твърдо, строго, ако трябва има и съд, и да ни се върнат парите за това, което сме инвестирали. Вчера стана ясно, че Здравното министерство е изпратило остро писмо до AstraZeneca. Съобщихме на фирмата, че имаме готовност да изпратим самолет. Той стои и чака. В рамките на 2 дни очаквахме ясни и точни отговори. Такива не получихме. От AstraZeneca днес публикуваха позиция на сайта си. В нея казват, че въпреки неуморните им усилия, имат трудности при въвеждането на всеки нов производствен процес. Очакват да доставят следващата пратка ваксини 2 дни по-рано, а до средата на март ще има още 2 доставки. Уважаеми представители на AstraZeneca, нито имаме нужда от вашата учтивост и вежливост. Имаме нужда от ваксини. Ако във вашият корпоративен свят това е допустимо, на полето на медицината, на което ние воюваме, има само черно и бяло. Хората са или здрави, или са болни, или са живи, или са умрели.
Заради недостига на ваксини, временно зелените коридори спират. На места те преустановиха работа още вчера. Тази събота се очаква доставка от AstraZeneca и част от нея ще обезпечи работата на личните лекари. Поели сме ангажимент към общо практикуващите лекари да те да получат 50% от тази доставка. Проведени са разговори с Германия и Франция за осигуряване на 1 милион дози от ваксината на Pfizer, които ще започнат да пристигат още през март. Увеличени са доставките от Moderna. През март се очакват 85 000 дози. Премиерът Борисов предлага да се направи електронен паспорт за преболедувалите и вакцинираните европейски граждани, за да не им се налага да си правят PCR-тестове при пътувания или да се поставят под карантина. С Себастиан Курт, с другите колеги, сме го посъгласували, гръцките ни приятели, за този, как ще го наричаме, електронен, зелен паспорт, това няма значение, но да облекчиме всички, които са вакцинирани и преболедували, да живеят нормалния си живот. До края на март 435 респиратора ще бъдат предоставени по европейска програма на болниците. Първите 7 от тях днес бяха доставени във Военно-медицинска академия. До този момент България е получила 24 000 дози от ваксината на Moderna, включително 12 000 днес. Над 150 000 дози от ваксината на Pfizer-BioNTech и 117 600 от тази на AstraZeneca. Така, общият брой доставени до момента ваксини от трите разрешени в Европейския съюз вида надхвърля 290 000 дози. Рекорден брой хора са вакцинирани за денонощие, над 20 000. Получилите втора доза са 32 000. Общият брой на вакцинираните е 168 462. Данните за последното денонощие показват над 1700 новозаразени при 12 066 теста. Процентът на положителни проби така става над 14%. Това е картината. Сега основният въпрос е: какво става с ваксините? Да, и отговор на този въпрос търсят и евродепутатите, които днес слушваха фармацевтичните компании, и евролидерите, които заседават и в този момент онлайн. Интересно е, че се очаква да приемат позиция за общо европейски сертификат за вакциниране, който да улесни свободното движение през това лято. Сега на пряката ни линия е Десислава Апостолова. Имаме към нея доста въпроси. Здравей, Деси! Какво е обяснението на фармацевтичните компании за поредните закъснения? И ще има ли наистина вакцинационни паспорти? Добър вечер и от Брюксел. Критиките на евродепутатите бяха насочени най-вече срещу изпълнителния директор на AstraZeneca, както можете да предположите. Евродепутати от различни политически партии, от различни държави се обърнаха много остро към него. Той така и не можа да даде много състоятелен отговор защо се бавят доставките в Европа, а не се бавят доставките в Великобритания, например. А неговото обяснение беше свързано с технологични проблеми, свързани с самото производство на ваксините. Той обясни колко е труден процеса на производство, колко е трудно да бъдат обучавани кадри, които да произвеждат тези ваксини. Той подчерта също така, че британското правителство още в началото на миналата година се е договорило с Оксфорд за ваксината, която те заедно произведоха. Така че доставките за Великобритания са били гарантирани много рано. Така или иначе, Паскал Сурио обеща да работят 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата, както той се изрази, за да ускорят доставките за европейските държави. Чуйте още от него. Както и вие и аз, разбира се, съм разочарован, че веригата за доставки, предназначена за Европейския съюз, не може да гарантира очакваните количества и това се отразява на количествата за държавите. Искам да ви уверя, че правим всичко по силите си да доставим 40 милиона дози за Европейския съюз за първото тримесечие на годината, което ще позволи вакцинирането на 10% от европейското население. Европейските лидери също се занимават с този въпрос и според източници от съвета всички те са изразили загрижеността си за забавените доставки. Както чухте, българският премиер Бойко Борисов също ще засегне темата на
по време на срещата на върха. Той също така ще отбележи, че българската здравна система е мобилизирана и че страната предпазливо ще отслабва мерките. Иначе другият важен въпрос са сертификатите за имунизация. За сега, според източници от съвета, европейските лидери се обединяват около позицията тези сертификати да бъдат електронни, но все още окончателно решение няма. Предстои по-късно да разберем дали днес ще има в рамките на тази среща. А иначе председателят на Европейския парламент Сасоли поиска повече правомощия за Европейския съюз за справяне с здравни кризи в бъдеще. Чуйте повече. На Европейския съюз трябва да бъдат делегирани повече права, за да имаме истинска обща политика в областта на общественото здраве. Как иначе ще можем да се защитим от следващата пандемия или криза? Трябва да сме сигурни, че Евросъюза има правомощията да действа. Сега е времето да направим това. Ако това означава промяна в договорите на Евросъюза, това не би трябвало да е табу. Виртуалната среща на лидерите от Европейския съюз ще продължи и утре. Благодаря ти много, Десислава Апостолова, за закъснението на ваксините, което предизвиква напрежение в Брюксел, както разбрахте. И въпроса, свързан с вакцинационните паспорти, който се обсъжда днес и който поражда и много въпроси. Например, какво се случва с хората, които по медицински причини не могат да се вакцинират и респективно да имат такива паспорти. Но тези теми предстоят. А броени дни преди отварянето на заведението у нас, стотици обяви за набиране на персонал. В Пловдив, например, най-търсени са готвачите, защото голяма част от тях са сменили професията, за да преживеят някак 6-месечния локдаун. Има ли кой да обслужва клиентите? Нели Ангелова се срещна с хора от бизнеса. Добър вечер. Освен да подготви обектите за отваряне, пред бранша стои още едно предизвикателство. Да намери кой да работи в тези заведения. Над 35 000 души и то квалифициран персонал трайно са напуснали сектора. Данните са на Министерството на труда и социалната политика. Готвачи, сервитьори и бармани масово са се насочили към индустрията, строителството и дори транспорта. В сектора смятат, че могат да върнат отново кадрите, като предложат сигурност и добро заплащане. Ще се търсят работници и от други държави. От друга страна, в национален мащаб 30% от заведенията, ресторантите и хотелите в страната няма да отворят врати за посетители от 1 март. Ето и подробностите. През последните 3 години Йордан е работил като готвач. След първото затваряне на заведенията става служител в фитнес, а негови колеги са започнали в строителството, в транспорта или в големи предприятия. В момента среща десетки обяви за работа в кухня, но не смята да кандидатства. Аз лично съм ги преглеждал доста от тях. Поне по моя преценка е за в рамките на няколко месеца. Не е нещо сигурно. Йордан очаква и драстично по-ниски заплати в бранша, докато бизнесът си стъпи на краката. Те няма да работят на пълния си капацитет, което означава, че хората ще стартират в пъти по-малко месечно заплащане и в по-малък състав. В това заведение ще търсят още двама готвачи и веднага щом отворят. Имайки предвид, че, например, едно голямо предприятие дава 5-дневна работна седмица през деня, и един ниско квалифициран готвач, той взима такава сума, която може да взима в същия завод. Защо трябва да работи като готвач? Той си прави сметката, че там ще е по-подсигурен. И ще е целокодишно. От браншовата организация и ресорното министерство имат резервен вариант. Да внасят работници от чужбина, основно от Украина. Водят се преговори държавата да поеме финансирането на техните PCR тестове за влизане у нас. Ние реално, за да стигнем някакви норми на обслужване, качество, нали, в обслужването, тези 35 000 човека ние трябва да ги набавим от някъде и лека по лека да си ги върнем. В бранша са категорични, че за да си върнат персонала ще предложат добри заплати, защото ако се въведе по часово заплащане, кандидати няма да има. В национален мащаб обаче 30% от заведенията, ресторантите и хотелите в страната няма да отворят врати за посетители от 1 март. Една част от заведенията са преустановили дейност заради фалит. Само в Русе техният брой е 40. Други са решили да изчакат активния летен сезон, съобщават от сектора. И докато ресторантьорите се чудят дали ще успеят да посрещнат новите клиенти, туроператорите се чудят как ще се разплатят със старите. Лоша новина за тях. От бранша поискаха помощ от държавата в размер на 69 милиона лева, защото иначе няма да могат да върнат парите за предплатените и отменени пътувания.
Причината е, че от 13 март започват първите падежи за възстановяване на средства. А България е единствената страна без гаранционен фонд. Отпуснатите до сега 51 милиона лева в помощ на туроператорите не са достатъчни, смятат от Обединение Бъдеще за туризма. Допълнителен капитал от 69 милиона обаче би подал спасителен пояс на бранша, който не работи нормално вече година. Те са готови да върнат сумата чрез вноски в гаранционния фонд за срок от 3-4 години. Парите, които клиентите са превели към нас, ние вече сме превели към партньори, а в същия момент тези партньори също са в същата ситуация и не могат да ги възстановят. Те казват, ще ги ползвате в бъдеще, но нас закона ни задължава да ги възстанови в 14 дни. Тоест, ние сме между чука и наковалнята, между клиента и нашия партньор. Един фонд за гарантиране на пътуванията управя именно тази ситуация. В момента в България има застраховка туроператорска отговорност, но нейният таван е 1 400 000 лева, а оборотите на фирмите са в пъти по-високи. Освен това, застрахователите отказват да покриват ваучери. Около 320 000 души са засегнати от анулирани пътувания заради COVID ситуацията. Тоест тези 320 000 души всички са с ваучери или с споразумения някакви и чакат да им бъдат възстановени парите или пък да пътуват. Пътуванията обаче все още не са сигурни и зависят от директивите и на другите страни. Така, ако чакате да пътувате с автобус до Истанбул, например, за 3-дневна екскурзия и сте платили 250 лева, ще трябва да извадите още толкова за PCR тестове. Това беше моето искане вчера на срещата с Министерството на здравеопазването за български граждани, които се прибират на територията на България. Поне тези, които са вакцинирани, да може да отпадне PCR теста. Надявам се горещо да го възприемат, защото все пак това е възможност, нали, на голяма част от хората да не плащат всички тези суми, защото сумата на PCR-а никак не е малка. Туристическите организации се надяват за в бъдеще да може да се пътува без PCR теста с вакцинационен паспорт. Сега, информация, която интересува със сигурност мнозина. Нотираните след 25 октомври миналата година водомери и топломери трябва да имат функцията за дистанционно отчитане. Това реши парламентът. Новите сгради пък трябва да са с ниска енергийна консумация, близка до нулевото потребление. Настъпили краят на инкасаторите и топлините счетоводители по домовете? Въпросът е към Николай Минков. Добър вечер. Крайният срок за преминаване към пълен дистанционен отчет на парно и вода е 2027 година, решиха депутатите. Ако преди това се наложи да смениме топломер или водомер заради изтичане на годността им, то новите уреди трябва да бъдат с дистанционно отчитане. Народното събрание реши още от тази година всяка нова сграда или сграда, на която и предстои реновиране, да се проектира с енергопотребление близко до нулевото. Вижте и подробностите. Ангел Калчев живее в 3-стаен апартамент в Русе, отоплява се с парно. Изчислява, че за да подмени всички замервателни устройства, ще трябва да направи сериозна инвестиция. Един такъв уред с дистанционно отчитане ще струва около 96 лева. Вкъщи имам 4 радиатора, като всеки един от тях има топломер и още 4 штранга, за 2 за топла и 2 за студена вода, което значи, че тези уреди при мен са 8. Това са малко под 800 лева разход, който със сигурност ще се отрази зле на бюджета на семейството. Положителната страна от гледна точка пандемия е това, че няма да влизат външни лица в апартамента. Второто нещо е, че няма да се ангажираме, че точно в определен час ще мине инкасатора. Според вносителите на законопроекта, чрез дистанционния отчет, фактурите ще станат ежемесечни и ще отразяват реалното, а не прогнозно потребление. До 2050-та България трябва да бъдат санирани 60% от жилищния и близо 17% от нежилищния фонд, предвижда Националната стратегия за подпомагане обновяването на сградния фонд, част от Закона за енергийната ефективност. От левицата обвиниха управляващите, че прехвърлят цялата отговорност за енергийното обновяване върху частния сектор и предложиха всяка държавна организация да реновира 5% от разгърнатата площ на сградния си фонд всяка година, като за целта представи подробни планове, времеви разчети и нужното финансиране, което да залегне в годишните им бюджети. Няма как да подкрепяме една политика на държавата, която е едностранна, която не е балансирана, която не е свързана с това тя да изпълнява собствените си ангажименти. Управляващите не се съгласиха. В закона ясно е разписано ангажимента както на общините, така и на държавата и на държавните предприятия за поемането на ангажиментите и покриването на критериите по енергийната ефективност, както и разчети в бюджетите на съответните организации
за покриването на тези критерии. Ефектът от прилагане на мерките за обновяване на сградния фонд от 2030 ще доведе до спестяване на близо 3000 гигават часа годишно. Внимание, данъчните вече ще следят и доходите от продажбите ни в интернет. Доходът от онлайн търговия влиза в данъчните декларации. Но не всички, които са продали стоки и вещи в мрежата, са длъжни да плащат данък за спечеленото. Предварително попълнената декларация ще е достъпна онлайн на 8 март. А заради почивните дни около Великден, срокът за подаване и плащане на данъците ще бъде до 5 май. Валя Петрова често си купува книги онлайн от книжарници и от други любители на четенето. Използва специализирани платформи, в които понякога продава вече прочетените книги. Не ги продавам с печалба, а вложените пари аз ги продавам под коричната цена, за да могат да се продадат и да си спестя място, така да се каже, вкъщи за нови книги. Валя разбрала, че данъчните следят онлайн продажбите под лупа. Притеснена е, че може да се наложи да декларира и плати данък за спечеленото от книгите втора ръка. Като ще трябва да плащам и данък на държавата, по-добре да ги подаря и на някоя библиотека и хората да си ги четат. Тази година в предварително попълнените декларации НАП ще включи дохода от онлайн търговия. Когато човек продава личните си вещи, без значение дали са нови или употребявани, за него няма нито задължение да подава данъчна декларация, нито да плаща данъци. Но съгласете се, в случаите, в които някой е продал 200 мобилни телефона през годината, неговата дейност е търговска в същината си. В тези случаи хората ще трябва да погледнат декларациите си и да коригират данните, ако се налага, и да платят дължимия данък от 15%. В попълнената декларация има и друга новост. Евентуалните доходи от продажба на автомобил, ако автомобилът е бил собственост на продавача по-малко от една година. В тези случаи продавачът ще трябва да плати данък за сумата, която е спечелил при продажбата на колата. Тази година НАП дава право на хората с надвнесен данък да изберат дали да го получат по банков път или да го оставят за бъдещи плащания. 5% отстъпка от дължимите данъци ще има за хората, подали декларациите си онлайн до края на март. Върховната административна прокуратура изиска информация от министъра на труда и социалната политика за това как се разходват европейски средства за патронажната грижа за възрастни хора и хора с увреждания в София. Социалното министерство следва да уведоми и за това. Извършени ли са проверки, констатирани ли са нарушения на процедурите и какви мерки са предприяти във връзка с констатираното? Кметът на Годеч Радослав Асенов е обвинен, че е ръководил престъпна група за кражба на пари от еврофондове и проекти на Държавния фонд Земеделие. От прокуратурата са поискали от специализирания наказателен съд Асенов и неговата заместничка Надя Сотирова да бъдат отстранени от длъжност по време на разследването с аргумента, че могат да укрият доказателства или да повлияят на свидетели. Наложени са им парични гаранции от 90 000 лева и забрана да напускат страната. Съобщава се, че при акцията са претърсени 18 адреса и са иззети документи, включително на подставени лица и пари. Коя партия с какъв номер на бюлетината ще се яви на предстоящите парламентарни избори? Жребият е на 2 март. Заради мерките за сигурност на тегленето ще присъства само тесен кръг от хора, а всичко ще се предава на живо по БНТ2. Жребият тази година ще бъде различен, с ограничен достъп на медиите, с по един представител на партия и по двама на коалиция. Ще се излъчва по БНТ-2, сами разбирате, поради здравната ситуация, пандемичната обстановка, тъй като струпване на много хора не е препоръчително. По-голямата част от членовете на районните избирателни комисии вече са вакцинирани. Тече и вакцинация на бъдещите членове на секционните комисии, казаха от ЦИК. Но тъй като това е децентрализирано, нямаме такава точна цифра. Идеята, с която изтегляхме по-рано назначаването на секционните избирателни комисии, е именно тази, за да могат да бъдат вакцинирани с първа и втора доза. По предварителни данни на ГРАО в България има 6 732 316 избиратели. Извън страната вече са подадени 48 477 заявления за гласуване. От тях огромната част онлайн. За сега 10 000 са заявленията в Турция, 9 300 в Великобритания, 6 800 в Германия и 4 400 в Испания. В момента имаме още
достатъчно време, до 9 ли беше? 9. До 9 е датата, в която могат да се подават още такива заявления. ЦИК е приела решение, че с лични документи, чийто срок е изтекал от 13 март 2020 до датата на изборите, ще може да се гласува. Гражданите могат да проверят къде ще гласуват на интернет страниците на ГРАО и ЦИК. Окончателно, регистрирани са 23 партии и 8 коалиции, 8 партии не са получили регистрация. 9 дни преди началото на кампанията вече са ясни някои имена в листите на партиите за предстоящите парламентарни избори на 4 април. Големият въпрос остава. Кой срещу кого? Къде ще бъдат големите лидерски битки? Милена Кирова вече е в студиото. Добър вечер. Добър вечер. Точно така. Кой срещу кого? Пъзелът около кандидатските листи започна да се подрежда. Промени ли COVID-кризата листите? Заложиха ли партиите на повече експерти? Да погледнем известното до тук. Номинациите в ГЕРБ приключиха. Управляващите дадоха заявка. Имената на кандидат-депутатите ще бъдат ясни до 2 март. ГЕРБ не са обявили официално водачите на своите листи. Очаква се Борисов да поведе партията си в два избирателни района, традиционно в 25-ти мир в София, а също и в Пловдив. Така би се очертала една от лидерските битки, а именно между премиера и председателя на БСП Корнелия Нинова. В надпреварата за Пловдив се спряга и съпредседателят на една друга коалиция, а именно Христо Иванов от Демократична България. Очаква се вицепремиерът Томислав Дончев да поведе листата на ГЕРБ в своя роден град Габрово, където той би се сблъскал с Крум Дончев от БСП. Интересна битка се очертава и в Велико Търново. Там здравният министър професор Костадин Ангелов може да бъде първи кандидат депутат на ГЕРБ. Срещу него ще се изправи бившият втори в ГЕРБ и настоящ председател на Републиканци за България Цветан Цветанов, като традиционно Цветанов водеше листата в Велико Търново. БСП от своя страна ще заложат на Явор Божанков. За първи път ГЕРБ на парламентарни избори се явява в коалиция с СДС и тук има неизвестни, разбира се. Ще води ли листа лидерът на партията Румен Христов и къде? Както и колко избираеми места ще получат сините. 105 представители на гражданите ще бъдат част от листите на ВМРО, стана ясно днес. Не е ясно обаче коя листа ще води лидерът Красимир Каракачанов. Сред останалите имена са Боян Чуков, който вчера напусна БСП, икономистът Кузман Илиев и ръководителят на ансамбъл Българе Христо Димитров. Вижте. ВМРО не води мръсна кампания и не води компроматна кампания. Разбира се, не остава длъжна на никой, който се опита да използва така срещу нас. Нашата кампания ще бъде позитивна на базата на това какво сме направили и какво трябва да се прави за България. Битката няма да е лека, но съм убеден, че за пореден път ние ще се справим по най-добрия възможен начин. Не в името на това да се реализира някой за някакъв, а в името на това да продължи един курс на политика, който ще бъде спирачка за безхарактерните политици, които са готови да отстъпват от нашите национални интереси. ДПС продължава подреждането на листите. Оттам ни увериха, че до неделя ще бъдат готови. Не са обявени официално имената на кандидат-депутатите от новата коалиция Воля и НФСБ. От Изправи се БГ Мутри вън и от Има такъв народ. Слави Трифонов обяви, че утре в 19 часа ще каже нещо важно. А отстранената от партията на Трифонов заради кафе с Борисов, Русица Кирова най-вероятно ще оглави листата на ГЕРБ в Видин. АБВ успяха да привлекат доцент Мангаров. Най-вероятно и друг известен лекар ще влезе в кандидатска листа, а именно пулмологът Александър Симидчиев, но все още не е ясно от коя партия. Къде ще бъдат всички лидерски битки? Отговорът ще бъде ясен до 2 март. Да. Милена Кирова за първите известни имена от листите. Вече е интересно. Благодаря ти. Пенсионерите ще получат по 50 лева и през април. Отделени са 106 милиона лева. За това обяви финансовият министър Кирил Ананиев и обясни, че това е обещаната добавка от правителството до приключване на извънредната епидемична обстановка.
Най-малко 4 нови язовира ще бъдат изградени у нас през следващите 10 години, за да се гарантира качествена питейна вода в районите, в които се очертава намаляване на дебита от съществуващите водоизточници. Премиерът Бойко Борисов инспектира строителството на язовир Луда Яна до Панагюрище. Инвестицията в съоръжението е близо 60 милиона лева. Строи се и модерна пречиствателна станция за питейни води. Язовирът ще снабдява с питейна вода близо 50 000 жители на Панагюрище и на община Лесичово. До сега общината се е захранвала с сондажни кладенци. Борисов съобщи, че и в Брестовица, където беше открит манган в питейната вода, ще има нови кладенци и водопровод. Брестовица за община Родопи. В събота почват изграждането на новите кладенци. Три кладенеца. И... Ей, куче! Какъв сладкиш! Подвижната охрана. Да, подвижната охрана. Добър ден! Здравейте! Така че в събота да стартират, така че и там да приключим и водопровода, първо новите кладенци и водопровода едновременно с това. В събота почват. Без дебат депутатите приеха доклада за дейността на Комисията за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобитото имущество за миналата година. В КПКОНПИ са проверени 242 сигнала за конфликтни интереси. Приятите решения са 373, като броят им е по-голям в сравнение с предходните години. Исковете в полза на държавата надхвърлят 3 милиарда и 500 милиона лева. Специално интервю пред Българската национална телевизия председателят на комисията Сотир Цацаров заяви, че са нужни законови промени, които да гарантират публичността на имуществото на висшата администрация. Трябва да се създаде много прозрачен, много публичен, но и много улеснен режим за деклариране. Това от една страна. От друга страна, по отношение на отнемането на имуществото, трябва да има съвсем ясни гаранции, не за комисията, а за лицата, в повечето случаи срещу които ние завеждаме определени искове за отнемане на имущество, че това ще става при пълно отчитане на тяхното имотно състояние и при пълно отчитане на разликата в приходи и разходи, такива каквито са тези ориентири, които вече ни дават трайната съдебна практика. Цялото интервю с Сотир Цацаров гледайте утре в сутрешния ни блок. Важното от света. Армията в Армения поиска оставката на правителството. Премиерът Пашинян го нарече опит за военен преврат. Той събра привържениците си в центъра на столицата Ереван. Опозицията организира контрадемонстрация. Армията се разгневи, след като премиерът уволни висши военни, критикува работата им в сянката на загубата на конфликта в Нагорни Карабах с Азербайджан. Армията в Армения поиска оставка на премиера и кабинета след уволнението на заместник началника на генералния щаб Тиран Качарян. По-рано Качарян усмя твърденията на Пашинян, че доставените от Русия ракети Искандер не са поразили целите си в конфликта за Нагорни Карабах. Впоследствие премиерът уволни началника на генералния щаб Оник Гаспарян. Загубата на конфликта при населения с етнически арменци анклав на Горни Карабах на азербайджанска територия доведе до масови протести срещу премиера Пашинян. Той оцеляе при няколко опита в парламента за неговото отстраняване. 45-годишният бив журналист дойде на власт при мирна революция през 2018. Някои хора искат да въвлекат армията в противоконституционни процеси. Това е опит за преврат, но народа няма да го допусне. Пашинян призова армията да върши работата си по защита на държавните граници. Армията не може да взема участие в политическия процес. Тя трябва да се подчинява на народа и на избраните власти. Специално изявление военните обявиха, че премиерът и правителството вече не могат да вземат разумни решения. Въоръжените сили изтъкват, че дълго и търпеливо са понасяли нападките на правителството, но всичко си има граници. Арменските военни изтъкват и единството между армия и народ. Президентът Армен Саркисян призова всички страни към въздържаност и здрав разум. Две опозиционни партии подкрепиха исканията на военните за оставка на правителството и призоваха премиера да не допуска гражданска война. Турция, която открито поддържаше Азербайджан при Нагорни Карабах, осъди опита за преврат в Армения. Русия, която има добри отношения и с Армения, и с Азербайджан, призова към спокойствие.
Американската компания Facebook обяви, че ще изразходва поне 1 милиард долара за новинарско съдържание през следващите 3 години. Социалната мрежа и Google постигнаха споразумение с австралийското правителство за кодекс на преговори с местните медии за заплащане на съдържание. Подобно законодателство до месеци планира и Канада и Facebook обяви, че проучва възможността за потенциални лицензионни споразумения и инвестиции в канадската новинарска индустрия. А Българската телеграфна агенция ще разпространява безплатно голяма част от информационните си продукти, решиха депутатите с приети промени в закона за БТА. Според вносителите, това ще допринесе и в борбата с фалшивите новини. Очаква се промените да станат факт до една година след влизането на закона в сила. От днес в София можете да пътувате в градски транспорт с еднократен електронен билет, купен през телефона. Продават се в сайта на Центъра за градска мобилност, откъдето до сега купувахме електронните дневни карти. Цената на електронния билет е 1,60 лв. За да го купите, трябва да се регистрирате в сайта на Центъра за градска мобилност. Плащането става с дебитна или кредитна карта или през мобилния оператор, с който имате договор. С него може да пътувате в метрото и в наземния градски транспорт. Задължително трябва да го валидирате през устройството до вратите и да го показвате на контрольорите за проверка. След като валидирате билета, той е за еднократно пътуване. Не следва да го използвате в друго превозно средство. И след час и половина този билет ще изчезне от вашия профил. Билетът трябва да бъде използван в рамките на деня, в който го купите. От днес продават електронни билети през телефона. Вие бихте ли си купили? Не, аз съм дома, пенсионерка. До момента все още съм с месечна карта, но се заинтересувам и по-удачна. Електронният билет е една от услугите от новата тикет система в столицата. Очаквайте възможността да заплащате с безконтактни банкови карти в наземния транспорт, както и естествено удобството за да зарежете вашата карта за столичен градски транспорт през интернет сайта на Центъра за градска мобилност. Всички тези нови услуги обещават от Центъра, че ще бъдат активни в края на месец май. Столичният общински съвет одобри бюджета за 2021 година с 33 гласа за, 26 против и 1 въздържал се. Бюджетът е в размер на 1 милиард 891 милиона 454 хиляди 501 лева. Кметът Йорданка Фандъкова обясни, че тази година са заложени три приоритета. Единият от тях е изграждане на нова инфраструктура, която да облекчи трафика. За тези дейности се отделят 140 милиона лева, 50 милиона ще бъдат инвестирани в кварталите на София, а 1 милион ще бъдат вложени в ремонт на контактна кабелна мрежа. Най-големият обект, който ще се изпълнява, е ремонт на трамвайната мрежа по булевард Цар Борис III. Вторият приоритет е да се реши проблема с местата в детските градини. За това се предвижда проектирането на 16 нови сгради. Третият приоритет е подобряване на качеството на въздуха. Общите инвестиции в това направление са 200 милиона лева. Ще продължат и инвестициите в метрото и нови превозни средства за градския транспорт. Народното събрание реши да отпусне държавни награди за особени заслуги на хора на изкуството. 63-ма известни български творци ще получат 350 и 500 лева в финансова подкрепа за срок от 3 години. От опозицията заявиха, че не са ясни критериите, по които са избрани хората. Вежди Рашидов се съгласи, че е така и изрази надежда, че при следващи награди критериите ще бъдат по-ясни. Рашидов призова депутатите да подкрепят предложените творци, защото всички имат сериозен принос за развитието на българското изкуство. Докато няма една държавна политика по отношение на хората на изкуството, на това какво се случва, когато те вече навършат някаква възраст. До тогава все ще бъде този хаос. Хубавото е, че едни творци, прекрасни български, трябва да получат едни помощи, защото пандемията не подмина никой. Надявам се следващия парламент. Наистина е това, което каза Нона. Една по-ясна политика на раздаване на тези награди. София Филм Фест се готви за юбилейното си 25-то издание. Най-големият български кинофорум ще се представи този път в две части – същинска и специална. От феста ще спазят традицията и на 11 март започват срещите в киносалоните, както и онлайн. А за юбилея подготвя специално издание за средата на септември.
Това е фестивалът. Щом го виждаш, има го. Така ни посреща новото филмово предизвикателство, юбилейно и със специална програма с над 130 филма в киносалоните и още 70 онлайн. Поставихме България чрез този фестивал на голямата фестивална карта на света и сега с достоинство ще посрещнем всички, които обичат киното, всички наши верни почитатели. Сериозна е тази година и балканската програма, а сред най-очакваните ретроспективи от киноманите е тази на датския майстор на киноразказа Томас Винтерберг. На 25-я си рожден ден фестивалът се обръща навътре към себе си със специална селекция, посветена на майсторите на киното, които уважиха българския екран през този четвърт век. Ние предлагаме една абсолютно уникална подборка на 25 филми, на 25 носители на наградата на София. Повечето от тях ще имат лично представене с специално видеообращение. Първият носител на наградата на София от 2005 година, Питър Гринауей, ще бъде представен с Айзенщайн в Мексико. Шедьоври на Кшиштоф Занус и Дани Станович, Вим Вендерс са сред юбилейните изненади, повечето от които са дигитално възстановени. Тери Гилиам ще направи онлайн мастер-клас, а за зрителите е подготвено излъчване на шедьовъра Бразилия. Първи концерт на открито, само за вакциниране, след отпадането на редица ограничения в Израел. За да бъдат допуснати и присъстващите обаче, трябваше да покажат зелен пропуск, който удостоверява, че имат поставена ваксина срещу COVID-19 или с имунитет след преболедуване. Новото нормално изглежда това. Концертът в Тел-Авив може да бъде определен като прецедент. В свят копнеж да се върне към нормалния живот. Събитието е едно от първите по програма за възобновяване на културния живот. Условието за присъствие е зелен пропуск, валидиран от правителството. Сертификатът гарантира, че притежателят му е получил и двете дози от ваксината повече от седмица преди събитието или че се е възстановил от COVID-19, което предполага, че има имунитет. Зелените пропуски са валидни 6 месеца от момента на пълната вакцинация. Най-накрая можем да излезем от вкъщи за събитие на открито, след като Тел-Авив беше затворен близо година. Чувството е за по-малко напрежение и стрес, за повече свобода на движение. Дишаме. Зелен пропуск ще се изисква още за посещение на спортни зали, хотели, театри и ресторанти, търговски центрове, библиотеки, музеи, кафенета и някои религиозни обекти са със свободен достъп. НАСА разпространи първа 360-градусова панорамна снимка от повърхността на червената планета. Кадрите са изпратени на третия ден от мисията на техниката там. Апаратът е заснел 142 кадъра от Марс, а екип на Земята е напаснал изображението. Мисията на НАСА трябва да даде отговор на въпроса има ли живот на Марс. Проучва се геологията на планетата и климатичните условия. Това ще бъде първата космическа мисия, която ще донесе на Земята частици от Марс, които да бъдат изследвани. Нора Шопова е в студиото, а допинг скандала в плуването ни отново е водеща тема днес. Защо? Какво е новото? Добър вечер. Българската федерация по плувни спортове не изключва външна намеса да е довела до положителните проби на тримата национални състезатели по плуване. От централата ще изследват съдържанието на добавките, приемани от спортистите. Още по темата очаквайте след минути в спорта. Благодаря. Става все по-сложно. Ще гледаме и спортната емисия, за да разберем подробности. А ние се разделяме тук. Приятна вечер. We'll be right back.